Там има. А не тук на малката кола. Чекай да видя, да не тук. Няма ли? Някой дръжката щупи, ама. Ай, набарах я. Ма, какво правиш? Какво правиш ти тука? Аз те търся, айде си зай, че тръгваме, няма време. Къде да слизам? Да тръгваме? Аз ще карам, ти няма да караш, ще си наказа. Какво направих аз? Няма да караш, айде. Кой ти каза, че ти ще караш? Айде. Добре. Добре. Тръгваме. После да не мама. Ама. Слагай коланите. Добре. Хайде тръгвай, че няма време. Айде. Ще си сложа колана. Тръгваме, айде. Няма време, по-бързо.